вечер, приятелю драг, добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Вземи от в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомнят за ароматният си глас за за Балкана. Балкана, Колко за години морето минаха от тогава? и за На всички колко бяхме? нас. Всички нас. Не съм се спомняла 30 години. Сега е 30 години. Ние бяхме на колко години бяхме? Ние бяхме първи, втори, трети Айде клас. сега кажи от колко години не съм пяла тази. Добър вечер, приятели. От тогава не сте ме пяли тази песен. И аз не съм пяла. Пях в учителския хор, да не ти казах. Но след като се пенсионирах, после да гледам внука си, напуснах хора и няма къде да пея. Ние се събирахме в училище. С господин този Таня, с господин Чапканов, редовно се чуваме. Той направи 70 години. Аз му се обаждах на жена му Илияна, с нея се чуваме. Телефона му имам. Сега ще му се обадя и ще казвам, господин Чапканов, ходих на гости. Точно, пак казвам, точно тази песен, вие не я пяхте, ние когато бяхме в автобуса, когато, значи, пътувахме, Много песни пеех точно тази тогава. песен, значи, или втори клас сме били, или трети клас. Не знам кога е било, но вие лично с микрофона не я пяхте. Когато ходихме, отивахме за Плиска и за Преслав. Много. Ами по Като лагери навори. колко сме водили учениците? По лагери, Кнешкила, Етъра. Тъй. а, Зетър не си спомням. В Етъра бяхме на лагер. На вече Соколовския също е било. манастир сме ходили с ученици на лагери. На Троян сме ходили. Троян, чакай сега, една голямо село е то. Априлци. Априлци. На Априлци Да, на Априлци бяхме, значи, на лагер. на лагер бяхме на Априлци. Дето имаше, нали, значи, дискотеки, нали, А правим. знаеш ли, на Априлци, Таня, помните ли, ти беше ли, Таня? Аз съм била на Априлци, но не си спомням. Мисля, че съм била пети клас. Едно дете получи спазми и аз на колело, слагам го на багажника и го закарам в болницата. И имаше спукан апендицит. И лекара ми каза. Брат ми, Брат ти ли беше, бе? Владислав, Брат му. да, Да. за апендицита. Аз съм го водила. Да, Вие сте му Къде е брат? спасили Къде е живота. брат? в Англия в момента. Кажи му много здраве от мен, че съм го водила аз. И Да, значи- твоя къл, всичките ми викаха. Да, за апендицита той го получи късно вечерта беше. Да, да. И те викат, брат ти, нали, стана, аз какво да направя, аз къде да знам. И така, и след това беше, дето да заведахте в болницата, къде беше, нали беше, като направиха операцията. Владислав. Боже. Неведоми са И как е пътищата възможно? Божие. Колко Да. е света малък? Точно на априлци бяхме. Колко е света малък? С колело. Там с колело, значи, Теб не са те закарали с колело. ние не Него, са защото е макарали било с колело, спешно. значи, Ти си отишъл после. значи на брат ти джапанките взеха, значи. А на моя брат джапанките са взели за неговия брат в За него. болницата. Ние нямахме така. Тогава всъщност ние на него лагер, значи, дето бяха заклали майка ми. Къде ли не сме ходили? На него, значи, ние бяхме на него лагер, защото, значи, еди кой се заклала майка ми с брадва. И не е имало кой да ва гледа, затова са били всички на лагера. Всичките братя. Така че... Къде ли не са? После. Но на Априлци си го спомням, значи, и то тогава имаше, сега, оставяме лошите неща, нали? Но имаше смисъл там,
тогава беше излязла, как се казваше тази индианската? Дам, тири дам, там, тай на На. Тогава беше излязла. Тоест, при нас беше излязла. Не, да. Да, И значи, да бяха изобщо той мисля, че Владислав, ще значи, бъдат тук като си такова, значи- пропееми. И сиям, Боже, Господи, Боже, благодаря ти на Бога, Боже, Господи. Точно Владиславо закарахте, значи ние... Имаме родствени връзки. Ходихме Закарахте. на Панчарево, Таня. Да. И знаеш ли, все на мене са ми се случили такива работи. На Панчарево ходихме, на наша учител, колежка от нашото учителя, от Кондо, от Васил Друбев, да. 7 клас момчето пада и се изчупва крака. Разбираш? В София аз се познавам, защото рода на баща ми, аз да ти кажа, и съм попска внука. Дядо ми е бил поп. Имал дядо поп 5 дъщери и татко е 6-тото момче. И всичките от Горно Оряхвица се прехвърляха в София. Рода в София, Софията е познава. И сега, тази класната ви в седмик... Банова. Да. Беше с нас. Банова и още 3-4. Банова и аз не познавам. Другата каза, аз не познавам. И аз вземам такси. Вземам момчето. Детето на С щупения крак, детето да. с крака. И отивам в Пирогов. В Пирогов този билетонера не ме пуска. Моля ви се, викам, детето щупи на крата. Много ви моля. Ели пуснаха, ама аз се разплаках, разбираш. И влизаме при доктора и детето плаче и аз плача, разбираш ли? И тя вика, госпожо, не се тревожете, детето ви ще такова. Викам, аз не съм майка, аз съм учителка. Да. Ама как така? И почвам да го разправям, че сме в Панчарево на лагер. Да. И с коя къл. Гипсираха го детето и излизаме. Няма такси. Никой не иска да накачи. Аз пак се разривах. Аз много плача, да ти кажа. Най-малкото нещо плача. Разплаках се и билетонера ми, къде се тревожи. Аз ще намеря едно такси, че пак се разплаках, че качихме детето, че отидахме и после какви мъки пак на влака, че да се приберем. Друг случай пак. Беше на друг лагер. Детето се щупи ръката. Събличай го, обличай го, дига и бога се до... Много, ко да ти кажа. Все съм ходила по лагери и се. Това беше на Преслав. Там. Къде ли няма си представа, къде ли съм ги водила те с ученици. Дано да се спомня. Да. В София, горе на Своге ходихме. Какви това? Билки събирахме. Всичките идват и посрещат. И колко бяха благодарни майките, толкова билки. Той равнец, той жълкантарион, той какво ли не. И Бог да ти кажа, може би, защото много хора са казвали, Бог да дава здраве, да достигна аз до 86 години. Благодаря на Бога. И на Бога благодаря, защото съм много вярваща, много вярвам. От малка си вярвам. И може би това е дар от Бога. Че да дода тук да се видим. 86, карам 87. Много са. Леко Василева, Много са. значи, дай Боже още... Още колко? Още толкова. Не още толкова. Айде, кажи още толкова. Не още толкова, какво да... От моите остак в кои уши, нали? Какво? В Божите уши. Още И толкова. се тръкат се видим на потърста. Ние сега джедаи ли сме или лукови глави?
джедаи, нали, между Звездни войни. Бог да не, То, Бог да не. Къде Другарко Василева, бяхме? значи, Къде бяхме вие, сега? вие Къде знаете, ходим? значи, джедаи, нали, между Звездни войни. Значи, там джедаите, значи, живеят по 900 1000 години. Тоест, значи, ние трябва да доживеем до тази възраст. Така че, Добре. значи, след Ще 1000 години, ще като се разказвам. съберем, Ще след 1000 разказвам години, като се сега. съберем, значи, Който ще... ми се обади, ще разказвам. Много често се чувам и с всичките обаждат. А знаеш ли, Таня, Георги, Кой върви? Георги, Пандов. не, Георги, един Георги има в класа. Георги Пандов не. беше. Той беше от Георги спортната паралелка беше. Да. От В клас беше, от спортната Да, паралелка, също. ама се събира с нашия клас. Да. Те в техния клас бяха трима Георгиевци. Георги Милчев, Георги Щерев и Георги Пандов, и другите и двамата Георгиевци са починали. Щерев и Милчев. Само Пандов. Този дед почина Росен. И Росен, и Радосвета Рокито. почина. И Радосвета. Да, Рокито... да, Роки, той е Росен. Ама той беше пак... Не знам да разбера Той беше какво от В почина клас. Росен, не го знам. Аз не знам. Горкия Бог да го прости. И това. Бог да ги прости и два. И Всъщност, знаеш ти ли какво ми каза? Рокито, Да. всъщност Като- го наричаха Рокито, защото той, ако Сега не се не лъжа, знам къде тренираше. работи, тренираше какво бокс работи. И то, Обаче, точно знаеш заради... ли, знаеш ли какво ми каза? Единствен той, другарко Василев, ако имате нужда от нещо, аз съм насреща. Всичко мога да ви помогна. Това е. Това е защото те бяха недолюбвани като спортисти в училището и дори не си спомням кой им беше класният ръководител, не ги обичаха много. И да срещнат обич в учител за тях е много ценно. На тези момчета от този клас. Да, от спортната паралелка. Няма си представа Ние Трогна, с Рокито се уважахме. Значи, как тук- ме трогна това момче. Сега Тази също се Всъщност, чуваме. пракора му излезе, тази- точно когато чуваме излезе филма Роки. С Боряна Генова. Да. Разбираш ли? Да. Боряна Генова и тя другарко Василева. Ама той е едно гласче има, какво да ти кажа. Като Тя винаги звънче. е имала такова гласче. Да. И с Силвия, която е в Германия. Силвия С нея по Иванова. скайпа се чуваме. Нейната майка с тази Делева Да, ми по додаха български. на гости. На Нелито, майка й също ми бяха дошли на гости. На Илияна, майката, чуваме се, другарко Василева, елате ми на гости. Какво да ти кажа? Значи, дето казва, добра диря си оставила другарко Василева, за да Да, толкова хора да те обичат и да ти се обаждат. И... така е. Сега стига толкова да си отива. Ще пееш ли, че госпожата иска да се Чакам ходи? да ми кажеш, че да пея. Нали, Айде, пей, имаш Нещо думата. ще мина професор. Добре.